За 11-ти път светът се включи в природозащитната инициатива на WWF, която обединява хора от 180 държави в действие срещу климатичните промени и загубата на биоразнообразие. За поредна година пред Народния театър се проведе събитието «Часът на Земята 2018». Тази година мотото на най-мащабната природозащитна акция е «Свържи се с Земята». С послание за опазване на ресурси и за мисъл с това какво още можем да правим, за да опазваме природа, защото въобще не е само гасене на светлини, можем всичко, можем да пестим ресурси, можем да не замърсяваме с пластмаси, можем да мислим за алтернативен транспорт в един от най-замърсените градове в Европа, можем да купуваме и да потребяваме чиста и сертифицирана храна, и това е страшно важно за опазването на природата. И те нататък. Това е целта на Часа на Земята. Общо 109 български общини се включиха в събитието за 9-ти път с концерти, игри и образователни програми. Зелените светлини на 50 пешеходни светофара в София огряха във формата на сърце. Посланието е за любов към природата. Огнено шоу пред Народния театър зарадва малки и големи в центъра на столицата. Струва си наистина да го правим всеки месец, но за сега се прави веднъж година, за толкова дни стигат поне на нас силите, но вече хората го носят сами. Тези хора, които се организират тук, ги организирахме много години ние, в момента те са тук сами. Трябва да разберем, че тези вече над 7 милиарда души по планетата имат пряко участие и за проблема, и за справянето с проблема. Драстичен спад в консумацията на електричество отчетоха по време на Часа на Земята. Намаление на 54 мегаватт часа е регистрирано в Югоизточна България. Около 10-20% в София се вижда най-добре, защото в крайна сметка най-много хора участват в това нещо. Има, нали, спад и отново пик на потреблението. Не е нещо, без което не можем, не е нещо, без което, с което света ще се промени, но в крайна сметка първо наистина се усеща, има го, нали, като разлика в потреблението. Тази година призивите не са свързани единствено с климатичните промени, но и със съхраняването на природата. Една от стъпките е употребата на чиста и сертифицирана храна. И тук цената не е фактор, споделя Владимир Иванов. Нито на храната, нито на други продукти, които вече са сертифицирани. И това е големия проби, голямата промяна. Ти можеш да намираш продукти, които са устойчиви и които не вредят на природата и са конкурентни на другите, които не са такива. Това вече е възможно за дървесината, за хартията, за храната, за рибните продукти, за водата. В София поне е възможно. През последното десетилетие Часът на Земята вдъхновява милиони хора да подкрепят и да участват в проекти за опазване на климата и природата. Създадени са хиляди хектари защитена морска зона и нови гори. Пластмаса, огромен бич за човечеството. Новина от тази година. Ние почти не се справяме и не сме разбрали доколко е замърсена планета ни и световния океан с пластмасови отпадъци. Близо 60% от пластмасовите отпадъци в Европейския съюз идват от опаковките на продуктите. Целта на Съюза е до 2030 година всички пластмасови опаковки да се рециклират или използват повторно. Тази промяна става бавно. Ние всички искаме и работим усилено, тя да се случи по-бързо, но важно е промяната на съзнанието. Преди 10 години това на практика, когато започнаха нещата реално у нас, не се струваше, че никога няма да се случи нищо, но де-факто едно десетилетие по-късно немалък процент от този проблем вече успяваме да се справим. Секторът на земеделието е пряко повлиян от промените в климата. Всъщност това, което трябва да направим за земеделието, е да сме готови за бърза адаптация. България започна работа в тази област, но все още изоставаме. Ние сме една от трите страни в Европа, които все още нямат такава стратегия. Тоест, трябва да ни е ясно каква е превенцията, как се реагира. Основните фактори, които идват от промените на климата, са повече влага и повече суша. Тези екстремни нива обославят загуби около 40% от продукцията на земеделците на глобално ниво. Няма как да бъде скъсана връзката на земеделието с природата. И това не бива да се случва, коментира Георги Стефанов и допълва, че новите технологии за добър напредък не са всичко. Взаимодействието с опазването на природата, с управлението на водите, с взаимоотношението с земеделието, с горите дори, ако щете, нали, които осигуряват екосистемни услуги, вода, необходима на фермерите, има пряко отношение. Именно затова вече
аспектите, които се разглеждат към земеделието, не са просто само земеделието, само по-големи количества и само по-голям мащаб. Земеделските производители трябва да дават почивка на земята или да сеят отгоре и други култури, за да може естествената флора и фауна в почвата да се съхрани.